овцата ме гледа. Аз съм Дидо Беги и в днешния клип ще продължим да вкараме тъпи животни в тъпата ферма. За този кон май не дойде една идея как да го вкарам. Хайде бе! Не, той пак не може за жалост май да се бутне. Да, може. Хайде, конио! Хайде! Аре, кой иска сенце? Явно не си ти! Млъкни, иначе ще стане лошо. Явно искаш да умреш? Ай, стига бе! Не мога да те спри на едно място. Точно така! Тъп кон! Като не влизаш вътре, така става. Вау, кой ще каже да видим в една мина? Изглежда доста як. Не. Може за нея да има сел? Не бе. По принцип такива гори има едно село. Само че не знам дали ще намерим. Нямам се да си запомня пътя. Ако не, ми ще почваме всичко от начало. Сигурно си викате. Как се казва всичко от начало? Ще почнем всичко от начало, ако се изгубим, като се самоубием. Доста май стана гаден оня клип, защото беше на мъничък екран. И затова ми стана доста кофти. Това го направих с уста. Много съм добър с устата. Гледай се колко зомбита тук. Бягай, бабо! Спасявай се! Май се сещам. Един път си направих същия почти сървър. И тук имаше едно много яко село. Дед в оня готиния чет. Кравата дали може? Аре, братя! Отиваме от дома. Още една. Идват ли? Браво. Доста крави май ще имаме. Поех на път и много граници и трудни времена преминух аз в този час. Извинете малко. Поех на път и много граници и времена преминух аз. Поех на път, ще хапна малко и дърво. Ми се разкава езика. Май наближаваме доста фермата. Много обичам да пръскам с уста. Крави мои! Къде отидохте? Кравички! Защо сте се спряли, тапаци? Ама че шилета. Не ме видите, целунах се с едно дърво, ама какво? Много смешно пърдя с уста. Но ми е смешно, явно ме едва ли се вижда. Я да видим отново идват ли или пак се спрели. Джими! Заражете го, Джими, бе. Сигурно, на сутринта няма го има. Някой зомби ще го изял. Чухте ли зомбито? Не, сега пак и овцата ще дойде. Да. Хайде, лимбовци. Така, браво. Бай!
Хванете се на капана. И вече 3 животни. Може би 2, защото едните са едни и същи. Дом, сладък дом. Умирам от глад! Бле. Ай, ще корема ми. Да, трябваше да си изправям късмета за шилето. Аз пък шилето. Отгоре си Ай, чача ми влезе наистина този път в реалния живот една доста гадна треска. Как боли. Аз знам една много добра идея. Ще започвам всичко от начало. Ще си хвърля броните или ще ги оставя в честа за Dragon BG. Той да си е с брони, аз няма да съм. Ще почна от начало просто. И ще съм с кожена. Само ми трябва още едно муле. Ще взема такива купи. Една ще си оставя. Защото може да сготвя купа. Тук става пълен мрак, бе, хора. Надявам се тук да не видя някой зомби, защото тук много пъти съм се бутал заради тъпи зомбита. Хай кажи, че няма зомби. Легнах. И се връщам да си правим късмета. Да видя дали ще е коко или ще е шиле. Да, забравя да си направя печка отгоре, ама все тая. Ой, стига, бе. Не, поне като продължиш направо, пак виждаш път. Много ще се радвам, ако е коко. Шка. Каста байк. Ай, стига, де. Къде пък ще намеря кокошка? Те ядат семена, верно. Вау! Ей, Лимбо, ела тука. Доста животни май вече има в тази тъпа ферма. Дет само няма кокошки. Зайце, представете си. Влезахте ли, бе, коковци? Ама, че тъпи животни. Аре, ела. Идваш ли, мам, Лимбо? Бе, зарежете Лимбо. Хвана се на капана. Ей, Лимбо, как си? Съжалявам много. Аре, вадерчи! Ела тук, бе, тапак. Ей, имаме вече чест. Да не видях паяк. Не, това са били такива цветя. Тебе стои, скоро ще свършат. Много съм искал да си имам кожена броня. Не знам защо. Винаги съм събирал кожа, ама съм я хвърлял. Колко яка идея ми дойде. Ще си направя кош за отпадъци. Ако се чудите как, ето така. Ще е, да кажем, да, сетих се, май. Не, тук ако го сложим, пък ще изгори. Ей! И направо 2 печки отгоре ще има. Всъщност това за отпадъци много не се сещам къде да е. Кощето за отпадъци. Даже тук може да си направя една къща. Зад къща на дърво. Може, не знам, ще видим. Но по-нататък.
Ай, но аз вече не знам къде да слагам. Малко смешно изглеждам. И Драган БГ, заповядай. Няма да ти го пипам. То си е вече за теб. Аз ще събирам кожа и ще си направя да съм фу кожичка. Защото... Не, ти искам да бъдеш... Не ми отказвай, моля те. Искам да бъдеш Айрон, брат. Защото мой сървър, мои правила. Така колко съм вече безсилен. Не. Като съм фу, тогава може да ти я дам. Малко като съм фу. И храната ми е готова. Супер. Май намерих кукута. Качи ли казваш? Обзържите. Кукута. Качи ли казваш? Кукута исках да кажа. Защото нали малко са куку. И ще имам кошче за отпадъци. Ето тук. Кошче за отпадъци. Не. Бързо, лукче. И това става. Моля те, спри. Хайде, бе! Не изгаряй! Ти шегуваш ли се? Не. Да, вода! Бързо! Хайде, бе, тъпчо! Вече съм тъп. Изгоря! Ще изгори! Изгорява ми къщата, бе, тапагьос! Бързо! Не. Ти луд ли си? Къде ми? Какво да се прави? Ето. Ай, че е тъпо. За какво трябваше да направя баш при дърво? Кошче за отпадъци. Забравих какво да се прави. И хора... Може би в кавичките този път ще провалят на кошчето за отпадъци. Защото нали се провалих и просто вече е 13, почти 14 минути клипа и ще се видим в същия миг, който ще е следващия клип.